на бала там Слънчев бряг и отиват в стриптиз клуб и почнаха да се носят сухове. Който имал бал там, знае, едно време се чуваше момчета от села, такива наивни. Пишат си с момичето и се разбират да излязат на среща. Речено сторено, излизат. Тя симпатяга така. И почва да се разхождат. Приказват си, той дори става леко въодушевен. Вика, оцелих от тото. Хубаво, добро момиче, тя симпатична. Както казах. Разговора потръгва, вари добре. Не е някаква глупава. Обаче той по едно време усеща, че тя иска да контролира посоката на срещата. Той предлага едно, тя вика друго. Той предлага това, тя вика онова. И тя казва, що да се разхождаме, дай да вървим да хапнем по нещо. Пък той човека, нали гледа спести някой лев. Отиват те там в някакъв ресторант, намират, сядат. Човека им носи менютата. Тя си избира там, поръчва си нещо. За него очудване нещо не е кой знае колко скъпо. Вика, скромна, пестелива явно. Той също гледа цените в менюто. Цените са добре. Поръчва си и той там. Даже някои от цените ги вижда, че повече от добре. Дори сравнително ефтино. По джоба му е. Поръчва си той, нали, той да изпъкне малко пред момичето и почва да си прикаят. Той вика, какво ще правиш вечера? Не знам, нали. Той се опитва почвата, нали, накъде ще вари, накъде духа вятъра. Срещата минава добре. Този вика и оцелих. Шестица от тото. Да, знак да му донесат сметката. Гледа сметката и къде бал му. Тя вика, проблем ли има? Той вика, защото той в менюто гледа една цена, той за друга цена. Вика, те си на кого правят. Каза на той езика, там управител, някой да се разберем. Управител ли вика, господине, ние не сме виновни. Какво да прави този човек? Той помни, че менюто цената е една. Сега цената е друга. Идва друг там от екипа на заведението на ресторанта, носи, гледа новото меню и бал майка. Цените 2-3 пъти по-високи. Вика, те сме правят на луд. Почва да се изнервя, се нервира. Тя невинна така го играе. Тя каква била работата? Тия мошенници такива момичета намират. Схемата е така, както едно време в Слънчев бряг. Който имал бал там, знае, едно време се чуваше, примерно момчета от села, такива наивни, и отиват в стриптиз клуб, и момичето идва там да я почерпиш, нам си и накрая идва сметката. Той бахти шампанско, туше на чашка, там си поръчал, то като трябва платиш за няколко бутилки уиски, пример. И почнаха да се носят сухове. Защото тия стриптиз баро, явно стриптизорките, аз съм водил, но явно са финтирали моите такива наивни момчета и те като не знаят. Защото то, нали, отиваш от село на бала там, Слънчев бряг или някъде друга, те после почнаха да ги водят по чужбина. Ние нямахме толкова смет. Но аз преди една камара години съм завършил. И тук също. Мошениците дават менюто, ти гледаш добре. Обаче после, като тръгваш да си плащаш, второ меню, което да покаже, че те са в правото си и че това е реалната сметка. Да, обаче ти си запомнил една цена, после гледаш друга. Ти много добре си запомнил, обаче те те финтират, ти няма как да докажеш. Почваш да си мислиш, чакай, паметта ли ме лъжи, какво става тук?
Идва, примерно, някакъв такъв мотроляга як и ти какво ще направиш? Ти, примерно, какво ще направиш? Това са мошеници от сравнително ниските нива. Но са най-високото ниво от ниските. Защото, примерно, нали, кокошкарските кражби, както сега имаш при смяната на еврото, бабата и дядото пестили там години, отида да си обменят малко парички, крадеца, вижда ги, дърпа чанта и там 20-30 хиляди евро или колко беше по репортажа, вече ги няма. Бяга, вари го фани. Друго, малко по-високо ниво са тия. Вече има схема, но тя пак не е законова. Тя разчита на манипулация. Но този случай, който го разправям, това момче се оказа влогър и то снима нарочно. И ги фащат. Но представи си, примерно, нормален човек, средностатистически, какво ще направиш? Идва някаква мутра, тръгва този шамар, ти не можеш да се биеш, нищо не можеш. Ма дори да можеш да се биеш, само проблем. Зло насякъде. Но това са, както казах, този тип мошеници са най-високото ниво от най-ниските нива. Сега по-високото ниво вече бачкат през закона. Примерно, както едно време финтираха баби, канят ги там на някакво събитие, уж за някакви футьо или за масаж или нещо такова беше. Ушашават ги там, че бързо трябва да вземат сега подходяща цена, те подписват там, те не знаят какво подписват нещо за бърз кредит, обуват ги, тия после не могат връщат кредита, обаче тия си изправили ръцете, защото всичко е законно. Те са мошеници, но по-високо ниво. Никой не обича такива хора. Злото сега е навсякъде по света, но важното ние с вас да сме точни. Един с друг. Че бокуци винаги ще има, не мога да се оправи. Гледай сега всякакви бият бездомници, ритат ги. Какво са направили хората? Всяка сутрин, като погледна, някаква беля е стана. Или някой заклан, или нещо, или катастрофа, нещо се объркал. Или лихвар прибил той, или той го заплаша, не е добре. Нищо няма да се оправи. Но както казах, както приказката с пръчките. Една пръчка лесно може да я пречупиш, обаче един сноп пръчки трудно може да се пречупи. И това нас ни го вкарваха в главите, че Хан Кобрат го е казал на синовете си. Ама аз като гледам сега в YouTube, по други канали го срещам същата притча. Срещам и на други езици, значи явно не е много българска, ами някаква интернационална. Както с супа от камъчета. Тя се оказа, че и на други места има тази приказка. Не сме измислили ние. Това са някакви общонародни такива. Злото сега се е разраснало, кутията на Пандора е отворена и няма връщане назад. Но както казах, точен с точни се събира. Важното е ние с вас помежду си да сме точни и коректни.